уважаеми зрители, от мястото на събитията в Зимбабве. Също ще трябва да ви разкажа какво точно се случи. От махалата в факултета подадоха сигнал в Зимбабве и там поеха незабавни мерки за извъртяването на новото устройство. Рали, престани! Сега, тук сме от място на събитията, това е Зимбабве, малко след пустинята. Това е макет. Това е едно лице, нарисувано от негър. Зимбабвески негър. Всъщност, да. Виждате го добре, това е мустака, което е толкова важно, че ви снимам. Така. Това е носа, както виждате, това са очите, веждите, носа и мустак, разбира се. Устройството се прикрепва, ето тук, виждате, аз ще ви нарисувам, ето тук се прикрепва. Да, това е микрофон, който се превръща в маркер. Ето тук се прикрепва мустака с едно тълче, ето така се прикрепва. И от другата страна, вие няма как да го видите, смисъл това ще отива да отстрана. Моя. Може. И всъщност покривалото това е нещо като чедър, който е от плат. Но плата е изолиран. Мерси. Плата е изолиран против дъжд, сняг, прах, микроби и всякакви други твари. Покривалото се слага ето тук. То е прозрачно, за да не пречи смисъл на божествения мустак да бъде видяно от другите хора. Както казах, се прикрепва се тук и е толкова, може да се къпете с него, да спите и всичко ще бъде наред, няма да се изтри. Това беше всичко от Зимбабве. Чао, аз бях Рапирата. Само така, само. Така. Това беше тук от Зимбабве. Това беше... Аз ще сложа звукото в... Добре. Това беше от Зимбабве всичко.